Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Скрибъл. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега, да започваме! Това изглежда много грешно. Крак. Той. Как за тоя? Как за тоя е последно написан? Държава! Ох! Верно бе! Чакай сега, аз съм професионален... Професионален... Рисувач. Yes! Първи съм! Спид рисуване, момчета. Какво е това? Не извънземно! Какво е това? Ласето ще рейджне страшно много. Ще те убия, ако е нещо елементарно. Ласето ще рейджне страшно много. Не! Не толкова мислене. А, какво? Чакай, какво? Извънземен. О! Тък му го каза и го написа. Мале ще те убия, Турбо. Какво? Е, това. Какво? Ние го казахме. Не, не сте. Да. Против казахме думата. Извънземен човек, не извънземен. Така, време е да отидем на пътешествие. Това тук е Турбо и ще го направя плешив, защото ме прецака. И не познах. Аз не съм плешив. Знам. Аз съм се постригал. Малко ти е щупен на ръката. О, малко. Това е монстъра. Ето така, чакай. Очилата. Майка ти. Не са ми кръгли. Е, нищо, ще станат кръгли. Е, каква та коса, бе? И е време да направим готио. Как коса? Така. Това са му растите. Ето така. Как иска да знае куфер? И те са на... Не, после да спрях. Рект. Не успях да го направя, защото познахте и трябваше да побързам. Чу. Мак, ва? О! Удри! Как бе? Как го позна? Не знам! Няма да познаете! Yes, точки идват за мен! Обратна съдбата! Това бъбрици ли трябва да са? Не бе, човек, не са бъбрици бе. Никой не може да познае за какво става дома все още. Как се нарича това? Прожектор. А, прожектор. Гледайте сега, това тук е Васил, това тук е монстъра. Как? Не! Какво? Не! Какво? Турбо, не! Какво е това? Как позна? Сетих се! Да! Не сващате мои тапчета, трябва ми още. О май гад, добре! Добре, да, може да не стане толкова уникално, да, ама ще се постарая. Не мога да се сетя хубаво. Ома, аз съм неграмотен! Аз съм неграмотен! Три клипа няма да го кажа. Не! Бри бе! Браво! Жаба! Това жаба ли е, бе? Ей! Нямам време да я нарисувам, Турбо я позна. Ти виждал ли ти жаба, Турбо? Ти как... Ти на крадеца казваш, че не можеш да мисли, а ти какво правиш? Чакай малко, бе, това си е жаба. Перфектна жаба си е това. Значи, представете си следната ситуация. Имате едно кръго нещо. И... тук има някакви други такива неща. И някакви други хора танцуват. Не, стриптиз! И тук има едни други хора, които фърдат някакви неща. Ама фърдат сам първо. Не! Не! Ще те шибам аз те! Обещавам ти! Хаштаг монстъра не е ходил на дискотека. Ма не, не се срещу за какво. Човек, и аз не съм ходил на дискотека, но знам тия просташки обичаи, така че... Но защо е само една?
Добре, 100% не е това, което аз си мисля, ама. Аз прилича ми страшно много на нещо, ама. Yes! Как бе? Това на нищо не ми прилича. И на мене. Дото прилича ли, нали? Да, точно е, човек. Аз взех да се. Взех да се сещам още преди това. Аз не знам как се нарича това. Сетих се. Не е точно това. Спарак! Да ти шимам спарака! Е, правилно е всъщност. Да, той е много спанак е на това момче. Това е Walt Disney. Тук има ров. Тук има мост. Монстъра е вътре. И пишти за помощ. Помощ! Разбира се. Какво е това? Какво? Са патица ли ще ме спасява? Чакай. Какво е това? То не трябва да е патица, ама... Дракон ли трябва да е? Ох. Това е най-ужасното нещо, което съм виждал преди. Значи, моя защита това ми прилича на делфин, който прескача. Абсолютно. На някакъв абсолютно птеродактил прилича това. А не мога да правя дракони. Какво? Yes. Добре. Ай, сега правете момчета. Готови ли сте? Сега ще рисувам вече много. Значи първо трябва да рисувам един човек. Обаче ще го нарисувам красив, разбирате. Не е пил мляко като малък, баба беше права. Трябва да пие повече мляко като малък. Не се притесняйте, момчета, скоро ще разберете. Той всъщност прави нещо много интересно. Той крак изглежда болезнен. И той... Трябва да сложим... Опа, всъщност трябва да сложим малко фон така. Нали, че се намира на някакво място, където е... Ето така има някакви неща тук. И... КАК?! Василе, ако... Добре, давам ти съвет. Написал си скейтборд. Къде са? Ох! Скейтборд из... Оф! Как така монстъра ще е пред мен? Това е срамота! Не рисувай някакви характерни черти за самата змия, моля. Ето характерни черти. Друго искаш ли? Да, искам всъщност. А, чакай. Няма никаква идея как се пише това. Объркай се. Ай, стига бе, искам да го нарисувам един път до край. Ега ти хората. Get Rex. Тън, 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 тън. Съм до край, айде де. Парих ти. Красавица ли искаш да направиш? Не е красавица. По-скоро е звяр! Еми, по принцип може в очите му да е красиво. Та жена ли е? Ужас. Да. Тази ще си умре сама. Аз в момента правя това, което е най-от значение при нея. Само да подскажа, защото... Брюнетка! Ааа! Човек, опитах се, дарах всичко от себе си. Скоро беше тука. Аз не трябва да подсказвам така. Монстъра не знае кой е бил в България. Ала. Ох, сети се. Добре, сега ще направя монстъра. Не, стига да е. Не ме съди. А, ще те съда, не бори се. Какво направи, бе, Василе? О май гад. Виж как ще не съм аз после. Какво правиш, бе, не ми е толкова мисло. Не мога повярвам. Това прилича. Направи го като крак или като плавник на нещо. Тихо, чай, трябва да е по-голямо. Ето! Ще видиш ти. Ти пъпки, няма ми пъпки. Вече имаш. Добре. Аз съм готов. Виждам как отгоре. Какво? Монстъра позна за себе си, мате. Ще видиш. Ще видиш. Ще видиш. Чак. Ще чак. Видиш. Ще видиш. Като бях лътува. Ще видиш. Ще видиш, човек. Аз написах. Аз написах лузър, нали с идеята, майде да. Войната започва тук, момчета. Е, това е Васил сега. Възрастен! Вау, човек! Пробахме Дартак, какво ли беше още? Прадядо! Добре, щом не трябва да прилича на мишка. И какво държи в ръката?
Гърненце. Стига да е меч. Кво беше това? Това е ужасно. Меч! Това е ужасното нещо. Това... Ако позная, може да отида на трето място. Сетих се! Сетих се! Яс! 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 Удри! Удри! Селфи си прави този мъж от това. Трепе мухи. Трепе мухи. Чакай, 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 чакай! Какво? Сещам се, сещам се, сещам се. Турбо ще се сети. Не. Не! Не, какво? Как не е паднато? О, Васе. О, гадняр. Това ще е много читърско. Няма да го напиша. Ресторант, добре, без това. Какво прави то там с тя шпата, с тази шпата и тази буболечка ми кажи. Четвърти съм, не мога да повярвам. Ох, ами, претърпях и първа загуба. До сега имах все първи места, но този път аяско останах на дъното. Все пак надявам се клипът да ви е харесало, ако е така не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!